Ние продължаваме, а в предаването следва поредицата на среща Петя Дикова. В следващите минути, като с машина на времето, Петя ни пренаси в магията на филма «Вчера». По начин, както никога досега, с неразказани истории и непоказвани кадри. За родените след 2010-та поясняваме. Филмът разказва за учениците от елитна гимназия пансион в края на 60-те години на миналия век. Приятно гледане! Традиционно шедьовъра на режисьора Иван Андонов филма «Вчера» попада в челните позиции на всички класации за любими български филми на поколения киномани. Но в началото Държавната комисия определя филма като кичозен, цитирам, а не преходната музика на доайена Кирил Маричков като скучна, за това пък продължителна. Тази година се навършват 36 години от премиерата на филма «Вчера». Нашия екип отиде до Пловдивската духовна семинария, където са заснети голяма част от сцените във филма. А благодарение на фотографа на филма «Вчера» Ивет Георгиева, ще ви покажем непоказвани кадри от снимачния процес на шедьовъра «Вчера». Приятно гледане! Битълси. Ще ви дам аз на вас ни битълси. Аз съм тук за първи път от тогава. А ние тук бяхме с Христо. И всичките плакати бяха така подредени. Емоционално, извинявайте. А във филма изглежда огромно, нали? Ето тези балкони, помня. Тук се развиваха действията с... танците с Жоро Стайков, които танцувахме. Бяхме репетирали дълго и Христо Шопов се появи леко. Да. Родаров беше там с всичките портрети на Битълз. Благодаря ви за тази изненада. Вие постъпвате в семинарията само 4 години след премиерата на филма. И аз имах огромната възможност да бъда ученик в първия випуск след нейното възстановяване. Тук открих най-големите си приятели и бих казал второто ми семейство. Нали трябва да сме силни? Силни трябва да сме, за да се оправяме с този живот. Вие ми разказахте една фантастична история. Как получавате ролята за филма «Вчера»? Ами Иван Андонов извика всички мъже или младежи от Витис да се пробват за тая роля, ролята на Ростислав. И трябваше да кажем Вълнок, той просто Вълнок, аз вярвам в друга клетка и така нататък. И повечето се задъхва изкуствено. Аз заклах 50 лица и ролята. Каква е магията на филма «Вчера» според вас? Каква е тайната на успеха на филма? Винаги мога да измисля някакъв отговор, че проблемите на младите хора са вечни, че те не обичат субординацията, че са вечните бунтари. А това са шаблони. В него е кодирано това, което всички се питаме. Свършихме ли си това, заради които Господ ни е подарил живота, или го пропеляхме? Ако всички наши вчера и всички наши утре водят към смъртта, то животът наистина се обезсмисля. Посочвахме всички тези места и ние ги знаехме, които са отразени във филма. Разбира се, че се вълнувахме, защото всичко това, което е отразено в филма, до голяма степен касаеше и нашия живот. Как сме приятели, как живеем с проблемите си. Слушахме музиката, нали, която беше от този филм, повтаряли сме си текста. Разбира се, показвахме си местата, на които са били героите от филма. Централното стълбище в семинарията, параклиса ни, който тогава не е бил храм, бил физкултурен салон, кумина, който до ден днешен стои и съществува, където учениците
си криеха и пушиха. Двора, разбира се. Малките стаи на последния етаж с кръглите прозорци, които са били по времето, когато учих, бяха част от пансиона и там ние нощувахме, живеехме. А времето, когато снимам филма, са били класни стаи с дървени чинове. Станахме популярни от днес, от вчера за днес. И предвид и се тълпяха групи момичета, които чакаха момчетата. Едните бяха или за Христо Шопова, другите бяха за Георги Стайков. Та и ги бави хората. Те идват с мисия. Каква е мисията? Секс за автографа. Да. Какво име? Вероятно от Йорданка. Когато направихме интервю с господин Даверов, той каза: приближи се, София, и аз видях Дана. Оу, вау. Ми, това е съдба. Кой се интересува от щастливата любов? Всички се интересуват от нещастната, от трагичната. Тук няма социализъм, капитализъм и такива работи. Аз не смятам, че човек се ражда или свободен, или роб. Не го прави нито една обществен договор, не може да го направи роб, ако се е родил свободен. Страхливо започва живота си, Иване. Гледай срещу течението, Бога. Броя на подлиците е също толкова, колкото беше, не се е увеличил. Броя на свестните хора също е толкова, колкото беше и колкото винаги е бил. Те са малцинство, те са на умните хора още по-малко. Имате ли любима реплика от вчера? О, да. И аз се казвам на Христо Шопов винаги, като се чуваме. Когато Иван и Дана са в столовата и изгасва тока, и Дана се подига лекичко и го целува. Нещо, което не сме очаквали от Дана да направи, но това беше по сценарий. И Дана казва: не бях аз. Нали, много красиво, романтично. Не бях аз. Как успяхте да не се влюбите един в друг или може би ние не знаем? Ето това е големия въпрос. Не, никой, според мен никой в никого там не се влюби. Най-интересното беше, че след снимките ние се търсихме. Ето това показва истинността на връзката. Съни Бой, ти само за бой, бе. Започнах да ви казвам как аз съм го гледал за първи път. И аз бях потресен, като го гледах филма. Знам всяка реплика, аз съм я писал. Бях абсолютно потресен и целият салон от кинаджи, обругани, ругани, печени, недопечени, беше потресен. И Иван Андон, на другия ден бяхме, ние в понеделник само ходихме на работа, това беше в неделя. На другия ден отишъл в 10 часа да види как бе, дали лентата качествена. И не можал да си купи билет в 10 часа на първата прожекция, преди никой да е гледал филма, откъде се разбрали учениците. И претъпкан салон, ръкопляскат, викат, крещат, смеят. Да. И му дадоха втора категория. Слаб филм. След това обаче започнаха да го гледат като бесни и почнаха да бават копия след копия, защото не могат да наделят на България. Мина 1 милион и щът му дадоха първа категория. После спечели Гран При на Сан Ремо и първа награда на Московския фестивал и му дадоха извънредна категория. И щът му дадоха международна категория. Вие ме стъписахте с един общ брой гледания на филма вчера. Статистика имате от някъде. Ами тя е реална статистика. 2 милиона гледания. Гледания на кино. Не е по телевизора, а гледане на кино. Сега, като направят един хит или един филм или някакъв сериал, те си мислят, че са звезди. И така един месец. Ти си звезда, която си... Така, дълго време си в бранша. Но това е положението. Всичко започва от мене. И така е. Кълна се, никога да не забравям те. Наистина имаше клетва. Кълняха се випуски, че си помагат и си помагат. И до ден днешен си помагат. Ние сме като мафия.
немската езикова гимназия, където изда по света, винаги третия секретар, Ченгето от нашата гимназия и помага. Кои са известните съученици ваши, които са завършили немската гимназия в Ловеч? Всички, които на Окепазика прехода, без никакво изключение. Тя беше кадрова гимназия. Политици, ченгета, лекари, инженери. Някои от големите ни разузнавачи, както ги наричат шпиони. Бригова Спарухов, нас ученик. И така, от политиците Нора Ананева, Андре Луканов, всичко това през нашата гимназия. Коя е любимата реплика от филма? Само от качество приятел става добър предател. Което се уверих, че е така. На практика. В живота ли ви се случи тази реплика? Да. Повечето хора, ако са го изживели това нещо, знаят, че това е така. Без късно ви раздори, нали сме приятели? Само от добър приятел става качествен предател. Така е. Само от добър приятел става истински предател. Вие ли сте едно от момчетата? Не, който... не съм нито едното, нито другото. Но Иванчо Вълка се отдави наистина. През очите ми, както Кирълка от Монтанско, нека или от Монтана, роди в подготвителен клас през ваканцията. На 14 години я родила? Да. Това беше потрес за нас и за детските ни души. Точно както е в книгата и в филма. При да се обади си не, въобще бях забрал за нея. И какво се случи миналата година? Нищо. Обади ми се и ми каза, аз съм момчето. И съм добре, добре дошъл. Пих ми по едно кафе и всеки тръгна по пътя си. Може би той очакваше по-радушно приемане, но аз не съм радушен човек, така че. Всъщност най-вълнуващото е фактът, че не само хора от нашето поколение, тогавашното поколение, което сме били ние млади, гледат филма и му се радват. Става ясно, че родителите предават своята любов към филма. Това е прекрасно. Да има приемственост. Може би трябва да е във всички области, така не само в изкуството. Живота трябва да се живее днес. Да бъде побеждава ден след ден. Тогава нашето утре ще придобие смисъл.